Мамо, там ли си? Майка ти кога се връща? Няма да се връща. Клас мирно. Влизаш, закъсняваш, не поздравяваш, не се извиняваш. Какво е това възпитание? И аз това се чуда, бе, госпожо. Аз много ви обичам, госпожо. 309 лайка за 2 часа, човек. С най-голямата лига, която се е раждала някога. Майка ти как е? 10 години се блъска там сама. Само и само ти да отидеш да учиш рисуване. Колко струва билета? 2310 лева в едната посока. В понеделник трябва да го платим. Иначе край. Трябват ми пари на заем. Аз нямам. Нещо не може ли да измислим? Не знам дали можеш да мислиш до толкова. Ще отидеш, Дитка. По интуиция го чувствам. Зори, ти си станала много хубава. Ще да си известна без Зори. Не може дъщеря ми да ходи като проститутка по улиците! Ти сега сет, че имаш дъщеря, така ли? Знаеш какво ще направя сега? Ще ти фръсна една двойка и ще те оставя да повтаряш годината, както на времето направих и с майка. Свърчаш. Отиваш във възпитателното училище. Ти нямаш избор в тази ситуация. Ти къде са снимките? Ама спри да се вриш! Майка ти ще се гордее с теб. Само за тебе мисля цял ден. Ам, че ти много приличаш на нея. Ма същата си.